Чуй това, ако живееш в Лондон. Преди време ме разтърси един доста неприятен факт за мен самия. Че бях останал без приятели. Истински приятели. И ако това ти звучи познато, спокойно не си само ти, но слушай да ти разкажа как я бях докарал до това положение. По това време бях затънал в работа. Изграждах нещо и всичко останало беше на заден план. И като повечето хора тук си виках, като се пораздвижат нещата, ще наваксам с останалото. Спомням си един петък вечер, доста необичаен за мен по това време, в който нямах какво да довършвам. Изведнъж ми се прииска да изляза. Да звънна на някого, да пинем по нещо и да не си говорим за работа. Отворих телефона, започнах да скролвам, гледам този клиент, този биш колега, това не съм го чул 3 години, тая по работа. Стигнах до края на списъка и нещо ми се сви. Нямаше на кого да звънна. Нещо от хората ме мразиха, просто нямах нито един човек на когото да кажа хайде, излизаме и това да не звучи странно. Затворих телефона и се останах вкъщи. И нея вечер за пръв път си признах на глас. Нямам приятели. Това, разбира се, не се беше случило за един ден. Беше станало точно така, както става при повечето хора, които градат или просто оцеляват през седмицата. Цялата ти енергия отива в работа, в децата, в сметките. Все неща, които трябва да направиш днес или до края на седмица, или до края на месеца. А приятелството е единственото нещо, което няма краен срок. Никой няма да те накаже, ако го зарежеш. Никой няма да ти звънне да те пита, що си изчезнал. И точно за това си отива първо. Тихичко. Без дори да усетиш. И ти си викаш после. Ама после не идва. И ето кое искам да видиш ясно, защото аз късно го видях. Мислим си, че приятелите са нещо като екстра. Хубаво е, ама не е спешно. Глупости. Ето е истината. Можеш да храниш банковата си сметка, можеш да храниш семейството, ама душичката ти да умира от глад. Защото независимо дали градиш или пък оцеляваш, и двете хранят живота ти отвън. А отвътре глад. Няма как този живот да е окей, ако храниш едното, пък лишаваш другото. Просто няма. Ей, затова направих The Table. Маса тук в Лондон с няколко души, които не искат да си говорят за работа, да оправят живота на другите или да убеждават някого в нещо. Просто искат да бъдат чути и разбрани. Някой да им е свидетел на това, което преживяват. И те на него. Няколко часа, в които получаваш точно това, което ти дава един истински приятел. Но не гледай на това като на една вечер. Гледай го като на отворена врата. Първата крачка обратно към това приятелствата пак да станат важна част от живота ти. Защото и да градиш, и да оцеляваш са просто форми на това да съществуваш, а не да живееш истински. Само не оставяй и това за после. Пиши ми и ела да се видим на масата.